Бенджамия играе като ляв крайен защитник и като централен защитник. Той е на 28 години и притежава тунизийски и френски паспорт. Селим Бенджамия има 4 матча за представителния отбор на своята родина. Започва кариерата си в италиански елитен Дженуа, като за различни периоди е приотстъпван в италианските Падуа и Фрозиноне. Френският Red Star и румънските Петровол и Астра през 2014 година е продаден от Дженуа на френският Лавал, а година по-късно се завръща в родината си, където носи екипа на местният Гранд с Факсиен.